53, Цветослав Марков, флекс разгът. Номер 54, Денис Иванов, бъдин виден. Номер 56, Клемент Никола Василев, Аполонросов Истендил. Номер 57, Венцислав Генов, Трисет Русе. Номер 58, Димитър Ангелов, Аполонросов Истендил. Номер 59, Александър Божанов, Уезичим София.
второ място сребърен медал и предметни награди от фирма Нутрим. Александър Божанов, рожден в София. Медалисти, както знаете, имаме награди от Елефан. Шампион на България в категория мъже физик до 170 см за 2018 година. Венцислав Генов, 30 Русе. Разбира се, шампион, специален ваучер за масаж от Венци Стоянов.